Здравейте! Студен фронт ще премине през нашата страна през следващото денонощие и ще ни донесе силни валежи. Още тази нощ облачността ще се увеличи и в Западна България ще започне да вали. Утре в Западна и Централна България се очакват значителни количества дъжд, ще има гръмотевични бури, не са изключени и градушки на места. На изток до обяд времето ще бъде по-спокойно, след обед обаче и там ще вали. В цялата страна са обявени предупреждения, при това от втора степен. В западната половина на страната те са за дъжд, а в източната за силен южен вятър с пориви до 80-90 км в час. Максималните температури ще бъдат в широк интервал от 12-13 градуса тук в западните райони до 26-28 градуса на изток. В планините също ще има значителни валежи, гръмотевични бури, вятърът там ще бъде бурен, а над 2500 метра височина ще вали сняг. В почивния ден планината няма да бъде подходяща за разходки. Вечерта от югозапад очакваме валежите да започнат да спират и облачността ще се разкъсва и намалява. Така в неделния ден ще преобладава слънчево време и ще бъде доста по-приятно за разходки. Температурите тогава ще бъдат между 18 и 23 градуса. В началото на новата седмица отново много слънчеви часове. Температурите слабо ще се повишат и ще бъдат по-високи от обичайните за този период от годината. Такава е прогнозата. Хубава вечер от мен!